Добре, на Дичо за първи път. И на Лора Караджова. Влюбена за първи път, откакто ме прегърна, прероден е всеки ден. За тебе моля се в съня си, тебе искам аз сега. Това беше само куплета. Куплета. Припева. Да, това ми е една от любимите песни. Надявам се да ви е харесало, защото всъщност може и да не ви е харесало, защото е адски малко. Бях адски малко, но аз така не знам много текста и не рискувам, защото може и да не го изпея както трябва. Така че, да, това беше.